Разтревожени граждани подали сигнал в регионалната инспекция по околна среда и води в Старата столица за това, че в землищата на селата Леденик и Шемшево, както и в околностите на град Дебелец, нерегламентирано и безразборно се изхвърля смет и строителни материали. Проверка на място констатирали, че сигналите са основателни, вследствие на което, след предписания към кметовете, сметищата са разчистени. За отчетния период е подаден сигнал от гражданин забелязал силно запенване на река Янтра. Извършена е главна проверка, взети са водни проби от цех за маслени отайки, намираш се в близост, но нарушения не са констатирани.